Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 3414 са новите случаи на коронавирусна инфекция при направени 8885 PCR теста. Това означава, че процентът на заразените е 38. 4768 са пациентите с COVID-19, които са настанени в болници. 284 от тях са в интензивни отделения. Починалите за денонощието са 72, оздравелите 873. И отново по-строги мерки срещу заразата в няколко европейски държави. Португалия обяви, че разширява обхвата на ограниченията. Жителите на 191 области са призовани да не излизат от домовете си, освен при крайна необходимост. Лисабон въведе и полицейски час от 23 до 5 сутринта, а през уикендите от 13 на обяд. По-строги мерки и в Словения. От утре за срок от 2 седмици спира работа градския транспорт в страната. Няма да работи и секторът на услугите с малки изключения. Затворени остават детските градини и училищата. Франция удължи срока на мерките си с още най-малко 15 дни. Според френските власти, всеки четвърти смъртен случай в страната е причинен от COVID-19. Полша заплашва да наложи вето на бюджета на Европейския съюз за периода 2021-2027 година, ако в многогодишната финансова рамка бъде включено условието достъпът до еврофондове да е обвързан с върховенството на закона. Подобна закана беше отправена към Брюксел и от Унгария. Премиерите на двете държави, Матеуш Моравецки и Виктор Орбан, са изпратили писма до председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, както и до останалите европейски институции. Варшава и Будапеща са обект на критики от страна на Евросъюза заради подкопаване на независимостта на съдебната система и медиите. Ако отпускането на фондовете бъде обвързано с върховенството на закона, Полша и Унгария може да не получат средства в размер на милиарди евро. Погледи отвъд океана, няма доказателства за измами при провеждането на президентските избори, спечелени от демократа Джо Байден. Това заявиха високопоставени служители на щатските федерални избирателни власти. След направена проверка, не са установени нарушения при провеждането на вота, нито са открити доказателства, че някоя система за гласуване е загубила или изтрила гласове. От щаба на Доналд Тръмп твърдят, че подадени за Републиканската партия бюлетини са били отчитани като такива за демократите. Все повече членове на партията на действащия президент го призовават да признае загубата си от Джо Байден. Избраният за президент трябва да встъпи в длъжност през януари следващата година. Днес се навършват 5 години от атентатите в Париж, при които загинаха 131 души. Във вечерта на 13 ноември 2015 при няколко координирани атаки последователно джихадистката групировка Исламска държава атакува няколко точки в френската столица. Атентатор-самоубиец взриви бомба на Стадио Франс, в барове и ресторанти в сърцето на града беше открит огън. Най-много са жертвите на третата мишена на атентаторите – зала Батаклан, където в този момент се провеждаше концерт. При нападенията бяха ранени над 400 души, а мерките за сигурност в Европа завинаги се промениха. Деня ще има днес на всички места, които преди 5 години бяха атакувани, а вечерта Айфеловата кула ще огаси светлините си. И на финала на емисията информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Движението по магистрала Тракия от 287-ми до 284-я километър в посока София е само в изпреварващата лента. Има ремонт на надлеза над река Тунджа. Скоростта е ограничена до 70 км в час. Има ограничения и на скоростта на 70 км в час и при 424-я километър на магистрала Хемус в посока София. Там се изгражда пътна рампа. Новините в развитие следете на нашия сайт bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А на финала думата има Павлета Тързийска, за да разберем какво време ни очаква в края на седмицата. Добро утро! Добро утро! И днес времето ще денят започва с намалена видимост или мъгла в равнинната част от страната. Ще има и облаци, както и валежи, но подробностите вижте сега в прогнозата.